Расти, искаш ли да видиш професионален тверк, како играем? Да. Добре, спремня ли си? Виждай сега. Първо правило. Знаеш ли ти да правиш тверк? Гордо. Искаш ли да те науча? Да. Виждай сега. Първо правило в тверка. Скършиш кичмата така. Кършиш ли ти кичмата така? Като скендер. Като скендер от битова. Виждай сега. Кършиш ли така кичмата и фащаш се тука, за путката, малко по-горе от путката. Разбираш ли? Разбираш ли? Да. Така. И първо правило, когато ще се фанеш, взямаш пред себе някой стол и правиш така. Шеки, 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 шеки. И после идваш така. Ой, гасолина, гасолина. Виждаш? И после така. Ай, гасолина, гасолина. Виждаш? Дали ти можеш сега да ставаш, да запалиш светлото и да те науча баш да му играеш на твоето момче много хубаво. Сега. Айде. Айде сега. Изчакай само да се облека. Айде, облечи се. Айде, ще те науча сега, ще пустиме и музика, ще пустиме и sve ще пустиме. Така, изчакай един момент. Чакам. Иначе аз съм педерас, не се срамувай от мене. Виждай ме като сестра. А откъде си? Аз съм от Македония, али живея в България. Идвам тук в едно студио да уча да игра тверк. Момички от 16-17 години. Ама ти не знаеш чист български. Па не знам за което съм от Македония. Сега дойдех овде ме взема спонзори. Спонзори, знаеш ли какво е спонзори? Какво? Плащат ме и аз ги учам едни момички в България, в София, в училище Локовит, Лето Константино, да играят тверк. Учам ги. Ама то македонски е като български език, така ли? Да, България, Македония е българска. Айде сега да се учим. Айде да се научиш. Айде да се научиш. Така. Виждай сега. Дали искаш да пустиме музика сега? Първо правило, трябва да има много добра музика. Първо правило, вземи го джуджето. Сега пустам музика, чакай малко. Слушаш ли ме? Да. Сега ще ми покажеш първо ти колко знаеш да играеш. Чекай само да направя да слушаш музиката. Кажа, аз съм българка и не мога да играя хубаво. Какво? Аз съм българка и не мога да играя хубаво. Айде, ще виждаме. Не, наистина не ми в кръгта да играя. Па добре, ще ми покажеш. Айде да виждам. Какво да ти играя? Па тверк да виждам колко знаеш и после аз ще ти помогна да се научиш много хубаво. Айде. Еве ти музика, играй. Какво трябва да правиш? Какво? За да го направиш кичмата така да ти биде, да опустиш тук имаме в кичмата едни мускули. Знаеш ли какво е мускули? Да. Ти трябва сега, когато ще се фанеш така, да правиш така, много бързо, разбираш? За да опустиш мускулите и после ще те науча други работи. Айде, еве ти музиката, ама трябва много бързо. Те така, на нищо да не приличва. Разбираш? Да. Айде, ставай! Acho que a profissão das minas é
усещаш малко жещина? Дали усещаш нещо уморство? Умори се. Умори ли се? Да. Виждай сега. Сега аз ще ти покажа правилата. Виждай сега. Сега ще правиш така, ще правиш. Мора първо да те виждам. Разбира, сега ще правиш така. Виждай. Така трябва сега. Виждаш ли? Да. И ще правиш така. Да я направиме кичмата да приличва като диносауруска магия. Разбираш? Той е една вежба от моите вежби. Той е диносауруска магия, която помага в къщата да ти го проднесе реброто във Франция. Така. Прави. Браво, Ритко тренер. Прави. Ама аз си местя само кръста. Какво? Аз си местя само кръста. Не, то е добре, прави го това, ще те направя аз да бидеш професионална тверка. Така. Браво. Добре, вземи сега телефона, друго правило да ти покажа. Сега ще направиме вторият тренинг. Дали се усещаш сега хубаво малко? Усещаш ли се като професионална тверкачка? Усещаш се малко така? Да. Да, виждай сега. Сега отиме второ правило, like, subscribe. Значи отваряме го този тоалета. Ти ще наместиш сега телефона, намести го, за да те виждам цялата. Намести телефона и го правиш този. Само този в собата. В собата този го правиш. Разбираш? Този го правиш. Така. Така правиш. Така. Айде. Продължавай. Значи няколко пъти така.